Имало едно време свят, в който животът и смъртта не били врагове, а брат и сестра. Животът бил шумен, топъл и неспокоен. Където минал, всичко разцъфвало, хората се смеели, влюбвали се, мечтаели. Но имал един проблем. Никога не спирал, дори когато трябвало. Смъртта била тиха, не студена, както всички мислели, а спокойна. Тя не разрушавала, тя приключвала. Слагала край там, където животът не можел да се спре сам. Хората обаче мразели смъртта, бягали от нея, страхували се, проклинали я. А живота обичали, дори когато ги наранявал. Една вечер в малко село живял стар човек на име Иван. Той бил видял всичко – войни, любов, загуби, раждане на деца и смърт на приятели. Тялото му било изморено, но умът ясен. Животът стоял до него и шепнал: „Още малко, още един ден, още един изгрев“. Но Иван само се усмихнал. Тогава в стаята тихо влязла смъртта. Не с коса, не с страх, а като сянка, която не плаши. Тя седнала до него и казала: „Страх ли те е?“ Иван поклатил глава. „Не, страх ме беше от живота, когато не знаех как да го живея“. Смъртта се замислила, това не го чувала често. „А сега?“ попитала тя. „Сега съм уморен и съм готов“. Животът се ядосал. „Не, още можеш, още има време“. Но за първи път някой не искал повече от него. Смъртта погледнала брат си и тихо казала: „Ти му даде всичко, сега е мой ред да му дам покой“. И тя взела ръката на Иван. В този момент не станало тъмно, станало тихо, не студено, а леко. И Иван си тръгнал, без болка. След това смъртта излязла навън и видяла как някъде в същото село се ражда дете. Животът вече бил там, смеял се, бързал, създавал. Тя се усмихнала, защото разбрала нещо, което хората рядко разбират. Смъртта не е краят на живота. Тя е границата, която му дава стойност. А без нея животът би бил безкраен, но празен. И от тогава, когато някой се страхувал от смъртта, тя не се сърдяла, просто чакала, защото знаела, накрая всички ще разберат, че тя не идва да вземе, а да освободи.